Косово е равнис? За посреща е знамето на Република България. Мирно! Знаменосци, ходом, марш! Косове равнис! За издигане знамето на Република България! Мирно! Свободно. Косове равнис, за внасяне на училищното знаме. Мирно. Знаменосци, ходом, марш! Уважаеми гости, учители, съученици, днес се навършват 155 години от рождението на Пенчо Славейков, а училището ни става на цели 111 години. И пак е пролет, и пак природата е възродена за нов живот. И отново сме готови да празнуваме нашия патронен празник, въпреки обстоятелствата, защото не бихме си позволили да не отдадем необходимото уважение и почет пред достойния българин Пенчо Славейков. Празният училищен двор, който сме свикнали всяка година да бъде огласен от детски глъч и празнични песни на този ден, не може да бъде причина да помрачим усмивките по лицата си и гордостта в очите си. Липсват емоциите, свързани с традиционната щафетна обиколка на училището. Липсва ни присъствието на родителите ни около нас, точно толкова развълнувани, колкото и ние на този ден. Липсват ни гостите. Липсват ни и нашите вдъхновяващи учители. Но необичайните обстоятелства предполагат и необичайен подход. Така или иначе, ние намираме начин да празнуваме. Макар и виртуално, макар и далеч един от друг, защото сме славейковци, защото държим на училищните традиции, защото обичаме своя патрон. Той е оригинален поет и философ. Най-универсалната творческа фигура от първото поколение модернисти в българската литература. Той е първият ни модерен идеолог, утвърдил нов естетически проект за обновление на българската литература. Той е един от най-великите български интелектуалци на всички времена. Творчеството му е необятно и силно повлияващо българската душевност,
Той е Пенчо Славейков, а ние сме неговите наследници. Празничен поздрав към всички нас ще понесе директора на нашето училище, госпожа Мария Янева. Добър ден! Уважаеми учители, скъпи ученици, уважаеми родители, уважаеми гости, добре дошли на днешният рожден ден на Основно училище Пенчо Славейков. Днешният рожден ден е за втора поредна година нестандартен в условията на пандемия. Но ние се справихме. Справихме се така, както нашият патрон Пенчо Славейков, когато е имал незгоди и трудности. Справихме се, защото образованието е важно. Точно така, както неговото семейство, за неговото семейство, образованието е било на първо място. Дори в дни на нищета, семейството на Пенчо Славейков са успявали да образоват децата си, да намерят средства, да ги изучат. Самият Пенчо Славейков се е борил с трудности за правото си да бъде обучаван от квалифицирани и ерудити учители, такива каквито имаме в нашето училище. Скъпи колеги, благодаря ви за всичките усилия, които полагате, за да може нашето училище в тези трудни моменти да се издига и да бъде едно от най-добрите училища в нашата община и областта. Ние сме уникално училище не само защото сме иновативно, но и защото сме приобщаващо и работим и се грижим за всяко едно дете. Ние сме уникално училище, защото в дните на пандемия успяхме и се преборихме за една много значима награда. Наградата на Държавна агенция за закрила на детето, аз гарантирам щастливо детство. Гордейте се с това. Аз се гордея с вас и вашата работа, с екипите, които образувате, с това, че си помагате. Благодаря ви. Скъпи ученици, вие също доказахте, че сте достойни наследници на Пенчо Славейков, защото в тези трудни времена видяхме през изминалите седмици и месеци колко достойни награди, отлични награди донесохте за славата на нашето училище и на града ни също. Благодаря ви. Уважаеми родители, вие сте много важни за нас и в тези тежки времена показахте как екипът, родител, учител е нещо осъществимо и нещо, което ще остане тук за в бъдеще. Продължавайте да подкрепяте учителите на вашите деца. Учители, продължавайте да помагате на родителите на вашите ученици. Пожелавам ви да се борите за правото си на добро образование и както Пенчо Славейков, който в дни на трудност и нещастие е намирал сили и опора в книгите и в творчеството, така и вие да намерите сили в учението, в книгите, защото там винаги ще намерите спасение. Честит празник, Славейковци! Приветствие от кмета на община Димитровград, господин Иво Димов. Уважаема госпожо Янева, уважаеми учители, скъпи ученици!
Всяка година основно училище Пенчо Славейков отдава признанието си към своя патрон. Тези празници сплотяват, носят удовлетворение от постигнатите резултати и положените усилия, карат ни да синтезираме ясно целите си за напред. Поздравявам ви за това, че направихте възможно и доказахте, че българското училище може да се справи с най-големите предизвикателства, без това да е за сметка на качеството на учебния процес. Това признание е най-вече за ръководството и преподавателския екип на училището. Силните корени на основно училище Пенчо Славейков са оставили дълбока следа в поколение възпитаници. Вече 111 години те отстояват силния стремеж към усъвършенстване и постигане на още по-добри резултати, изразени в успехите и отличията от състезания и олимпиади. Всички вие, учители и ученици, заедно създавате иновативния дух, европейския облик и най-важното – давате своя принос за развитието на образованието в нашата община. Пожелавам ви здраве и нека гордостта от постигнатото до тук ви дава увереността да продължите да го награждате с нови успехи. Честит празник! Ние, славейковци, с гордост носим името на Пенчо Славейков, прието за патрон на училището още през далечната 1967 година. Днес можем да се похвалим с една обновена, съвременна сграда, където се чувстваме комфортно. Щастливи сме, защото нашето училище е иновативно, е първото иновативно училище в община Димитровград. То е училище на бъдещето, в което се прилагат нови методи на обучение, по-привлекателни за нас учениците. Но нека разберем как изглежда училището ни през очите на нашите съученици. За мен, моето училище не е просто училище. То не е само място за научаване на нови неща. То е място за създаване на все по-нови и по-нови приятелства. То е пеперудите в стомаха, които усещаш, когато получиш добра оценка. Смеха, когато си със съучениците си. Вълнението, което усещаш, когато чакаш оценката от теста, за който си учил толкова време. Радостта, когато те похвали госпожата. Учението днес е нашето утре. Здравейте! Зададоха ни въпрос. Какво е за нас училището? За нас училището е място, в което можем да изкажем своето мнение и гледна точка, да бъдем разбирани и уважавани, спазваме своите права и задължения и съответно да бъдем възнаграждавани. Благодарим на всички учители, които проявяват търпение и разбирателство, когато проявяваме нашия инат. Макар да не го казваме често, ние ви ценим и уважаваме вашия труд. Благодаря, че ни слушахте и уважихте. Това беше от нас. Той носи името на известен поет. С нетърпение чакам сутринта да отида на училище, защото там се виждам с приятели и всеки път научавам много нови неща. Училището се намира в тих и спокоен квартал. Двора му има много игрища и писта за бягане, а в сградата се намират физкултурните салони. Коридорите и фоайетата са украсени и изглеждат приветливо. Училище се провеждат различни състезания, в които участват по-голямата част от учениците, а на всеки етаж има витрини с постигнатите им успехи. Нашата стая има много интересни кътове, които отразяват живота ни. Там са поставени и нашите проекти, които правим с удоволствие. Макар и голяма, нашата стая е уютна. През междучасието отваряме прозорците, за да се проветри, а стените са боядисани с хубави и свежи цветове. Научени сме да пазим стаята чиста. Много често леличките ни хвалят, че я поддържаме. Един от любимите ми предмети е математиката, защото тя е много интересна и знам, че е царицата на науките. Най-много харесвам, че нашия клас е задружен и си помагаме. Това радва госпожата ни. Когато завърши четвърти клас, искам да остана да уча в това училище, защото там се чувствам щастлива. Какво е за мен училището? За мен училището е цял един нов свят. Това е мястото, където придобивам нови знания, уча се да обичам родината си и родния си език. Уча се да бъда упорита, да искам повече, да бъда по-усърдна и да се справям с нови предизвикателства. Дори да срещам трудности с помощта на моите учители да се справям с тях. Училището е и мястото, където създавам нови приятелства.
То е много важна част от живота ми, защото ме подготвя за това, което искам да постигна в бъдеще. Благодаря. Най-важният човек, с когото първо се запознах, е моята първа учителка. Тя олицетворяваше всичко, което си представя за моето училище. Грижовна, усмихната и сърдечна. Тя ме научи да обичам и да ходя всеки ден в моето училище. И в учебния час да се чувствам спокойна, любопитна и доволна. Такива са моите учители и сега, когато вече съм в пети клас, знаещи, усмихнати и сърдечни. Те ни учат как да порастваме и как да се развиваме като личности. Много често са взискателни и строги, но това е най-правилният подход и начин да станем знаещи и можещи хора. Моето училище ме научи на вяра, да вярвам в себе си и своите възможности и чрез тази вяра да постигам мечтите си. Научи ме и на любов към родния език. Моето училище е най-големият учител по всичко, което ще ми трябва в живота. Ето за това аз съм изпълнена с огромна благодарност към моето училище и то винаги ще заема част от моето сърце. Анри Барбюс казва, че училището е работилница, където се формира мисълта на подрастващото поколение и трябва да го държим много здраво, ако не искаме да изпуснем бъдещето от ръцете си. Представям ви един седмокласник, Ники, който уверено твърди, аз мога. Ако мислиш, сразен съм, сразен си. Ако мислиш, не смея, не смееш. Ако казваш, бих искал, но мислиш, не мога, просто няма как да успееш. Ако мислиш, че губиш, загубен си, ще ти каже света без опойка, успехът се крие в твоята воля и е в умствената ти настройка. Ако мислиш, назад съм, назад си. Който мисли високо, не пада, просто трябва да бъдеш напълно уверен, щом си тръгнал да търсиш награда. Не най-силният, нито най-бързият обязателно грабват залога, но човекът, който печели играта, е този, който мисли аз мога. А в нашето училище, знаещите, можещите и уверените в себе си ученици са много. С постоянство и труд те вървят по следните склонове на науката и ни представят в олимпиади, конкурси и състезания. Гордост и радост, изявени словейковци през 2021 година. Даяна Славова, първо място, 7-ми национален конкурс Въведение Богородично, Ден на християнство, семейство и младеж. Второ място, 24-ти национален конкурс Любовта в нас. Трето място, национален конкурс за фотография, фотоприказки. Четвърто място, областен кръг на Олимпиадата по биология и здравно образование. Дейзи Георгиева, трето място, областен кръг на Олимпиадата по български език и литература. Трето място, Spelling Bee. Александра Александрова, първо място, 7-ми национален конкурс Въведение Богородично, Ден на християнство, семейство и младеж, класирана за финалния кръг на национално състезание по български език Стъпала на знанието. Александра Маджунова, отлично представяне на 8-ми национален конкурс за малки философии Малкият принц, Селановци 2021 година. Отлично представяне на националното състезание по български език, Стъпала на знанието. Ивелина Иванова, второ място, 7-ми национален конкурс Въведение Богородично, Ден на християнство, семейство и младеж. Четвърто място, областен кръг на Олимпиадата по български език и литература. София Господинова, второ място, 7-ми национален конкурс Въведение Богородично, Ден на християнското семейство и младеж. Теодор Тончев, второ място, национално състезание по български език и литература Любословие, класиран за финалния кръг на национално състезание по български език Стъпала на знанието.
Валери Вълчанов, второ място, седми национален конкурс Въведение Богородично, Ден на християнското семейство и младеж. Микаела Кирязова, златен медал, международен турнир по шах, деца на интелекта. Сребърен медал, международен турнир по шах, Казанлък. Бронзов медал, международно състезание, математика без граници, Есен. Александър Петков, национален конкурс за детска рисунка Освобождението, награда за проявено художествено виждане и оригинално пресъздаване на идеята. Мартин Дялков, първо място европейско кенгуро, сребърен медал, международно състезание, математика без граници, зима. Бронзов медал, международно състезание, математика без граници, Есен. Жанета Христозова, второ място, национален конкурс, аз смятам ментално. Никола Колев, първо място на открит турнир по шах Марса, четвърто място на международен детски турнир по шах Свобода. Никола Динева, бронзов медал, международно състезание, математика без граници, зима. Владислав Тончев, бронзов медал, международно състезание, математика без граници, Есен. Божидара Граматикова, бронзов медал, международно състезание, математика без граници, Есен. Николай Николов, бронзов медал, международно състезание, математика без граници, зима. Славейковци, продължавайте да ни радвате с успехите си! Знанието е като огъня. Когато го поддържаш, ще гори и ще осветлява всички. Представям ви Даяна Славова от 7-я, избрана за престижната награда на нашето училище, Славейковец 2021. Наградата ще връчи госпожа Мария Янева, директор на основно училище Пенчо Славейков. Уважаеми славейковци, традиционно на празникът на училището, на патронния празник на училището, ние излъчваме нашия най-виден славейковец. Ученикът с най-много постижения за изминалата година, а и за всичките години, които се е обучавал в нашето училище. Имаме такава достойна ученичка и тази година. Изборът беше труден, защото имаме много достойни ученици тази година. Всички те са достойни за наградата Славейковец. Благодаря ви, че сте толкова много и изборът беше труден. Но с най-много точки и отличия е Даяна Славова. Моля да заповяда при мен. И тя ще получи нашият отличителен знак Славейковец на 2021 година. Честито, Даяна! Скъпи мои учители, за мен е голяма чест да бъда удостоена с престижната награда Славейковец 2021 година. Вече 7 години аз трупам знания и мъдрост, благодарение на неуморните ви грижи. През това време растях и се развивах, разширявах мирогледа си, овладявах науката и съзрявах. Вие ми отваряхте една след друга вратите към онези важни научни области, които човечеството е развило в течение на цялата цивилизационна история и които дават облика и на днешния ни ден. Така научих онези важни неща, които трябва да знае всеки днешен българин. Така надникнах дълбините на историята и литературата, на математиката, химията и физиката. Всичко онова, без което съвременният човек не може да върви напред.
И през всичките тези години вие неотклонно следяхте и подпомагахте развитието ми и превръщането в пълноценна личност. Всички успехи, които постигнах, се дължаха на вас, моите учители, и най-вече на първата, Милка Запрянова, както и Мариела Делчева, класния ми ръководител. С голяма благодарност и обич ще се спомням за вас, независимо от това, къде ще ме отведе животът и къде ще прилагам наученото от вас. Желая ви още дълги години да се грижите за израстването на идващите след нас. Желая ви все така да се радвате, като гледате как вашите възпитаници женят успехи и прилагат в живота си и за благото на обществото, наученото от вас. Бъдете здрави и все така се отдайни. А сега искам да отправя специален поздрав с песента Пътят към всички словейковци, учители и родители. И с посланието и пожеланието да бъдат живи и здрави и да намерят пътя към успеха. Талантът е особен дар за душата. Когато твори, човек е вдъхновен, устремен към неподозирано красиви светове. Това е тайната лудост на неговия талант, на дарбата му да вижда винаги красивото. Идеята за облагородяващата сила на изкуството не остава встрани от погледа на Пенчо Славейков. Напротив,
Той представя изкуството като светъл порив към прекрасното, до което човек се стреми да се докосне по различен начин, чрез музика, слово, танц. Нека видим как е осъществил това в стихотворението «Луд Гидия» в изпълнение на Александра и Ивелина от 7-я клас. Криво седи, право съди, стар Кадия, не оставя на мир се луд Гидия. Не е лудо като други от селото, тамбура му яворова на бедрото. Рано утром, млад Гидия, почва леко, свири леко, а се чуе надалеко. Надалеко по полето до жатварки, сърпи пущат и зафърлят паламарки. Плясват ръце и залавят хоровито, извиха се и стъпкаха златно жито. Дойде пладне, лудо младо не почива, колко свири, толкова с повече, зле отива. Че се чува до невести на реката, те забравят бухалките и платната. Та на хоро се залавят пощурели. Дойде порой и отвлече платна бели. Падне вечер, луд Гидия не престава, на бабите край огнище мир не дава. Насам натам, унесът си в глас далечен, огън гасне, все зелника недопечен. Криво седи, право съди стар Кадия, скоро тук тамбурата луд Гидия. Дей да видим, що е това за свят чудо, как тъй става старо, младо, младо лудо. За нагласа тамбурата, момко млади, стар Кадия по брадата се поглади. Дръпна лудоте овете за наука, стар Кадия крава и мустак по засука. Ей го срепна, ей го метна изведнъжка, че се сепна Кадия у сърце мъжко. И не почнал истинската луд Гидия, на юнашки нозе рипна стар Кадия. Сви, изви се, чак от подът до тавана, паницата с мастилото от дивана. И турбите скързавули по стените, като пилци полетяха из мъглите. Свири, свири, бог убил те, луд Гидия, божа дарба не заптисва, стар Кадия. Свири, струвай, старо младо, младо лудо, що е божа дарба, то за свят е чудо. Красота, емоция, живот. Всичко това съдържа танцът в себе си. Той е любимо изкуство на мнозина и не случайно го определят като нещо магично. И нека се потопим в магията на танца с талантливите изпълнители на танцова формация Галаксико и композицията Неразделни. Честит празник, мое любимо училище! Приемете нашия галактически поздрав! Стройна се калина вие, край брега самотени, ки честия ворклони сплита в нейни вечици зелени. Ки честия сянка, аз отбих се да почина, и така ми тайната си повери сама калина. И така ми тайната си за сърцата,
що се любя и смъртта не е раздяла. Дълго аз стоях и слушах там под сянката унесе и това, що чух и спях го в тази моя тъжна песен. И това, чух и спях го в тази моя тъжна продължим на хорото с учениците от първи Б клас. Yeah.
сме чували една малка думичка, състояща се само от 4 звука, но носеща в себе си огромен заряд надежда. Надежда за едно светло бъдеще, за един по-добър свят, който всички ние градим, защото надеждата е действие. Дано в изпълнение на вокална група Славейковци. Музиката и танцът са красотата, хармонията в нашия живот. Представям ви мажоретния състав на основно училище Пенчо Славейков. Скъпи учители, мили съученици, поздравяваме ви по случай патронния празник на основно училище Пенчо Славейков с изпълнение на параден мажоретен състав Славейковци. Thank you.
Да ни е честит патронния празник, приятели! Нека се множат успехите ни, нека имаме още повече поводи за радост и бъдем горди славейковци. Отново почти мина една учебна година, но за съжаление в онлайн среда, която ни лиши от нашите срещи. Въпреки това, усмивките са на нашите лица, защото имаме празник, посветен на нашия патрон Пенчо Славейков. Нека бъдем здрави, щастливи и много успешни! Едно новата учебна година, която ще започне 2021-2022, да бъде присъствена. Да имаме възможността да посрещнем всички празници заедно. Честит празник, славейковци! От 5-ти в клас! Класове равнис! За изнасяне на училищното знаме! Мирно! Ходом, марш! Какво ще е нашето тържество, ако не запеем съдружно химна на основно училище Пенчо Славейков? Нека всички, макар и разделени от обстоятелствата, запеем заедно с вокална група Славейковци. Страшни, тестове контакт.